близка до богословието. Близка до богословието. Разбира се, тя е точна. Богословието се занимава с това Бог какво прави, а човека се занимава в най-добрия случай с икономия, с домоустройство, според мен е хубавия пример, нали, с приобщаване към онова, което е вътре в него, към душата си, към най-добрия образ на самия себе си. Когато се приобщим към най-добрия образ на самите нас, който е вътре в нас, интимен за самите нас, можем да започнем да се уподобяваме на богове или на хора. Тук, когато познаем тази дефиниция, ще бъдем изправени пред избори, пред различни избори, през които ние съзнателно избираме на къде да поемем. Тази дефиниция е като знак, от който да тръгнем. И всъщност, доколкото онова, което тук се случва, е свързано с това, което миналата година се случва, с това, което надявам се всички сте поканени за... Доколкото зависи от мен, ще направя всичко възможно да има поне веднъж в годината такава конференция и всички не знам точно каква е думата, не просто поканени, приветствани или... Със сигурност има чудесна българска дума, славянска, за която аз не се сещам. Поканени по най-топъл, неофициален истински начин, ще ми се да знам думата. Но това са на базата на предишната конференция предпоставките, нали, до които стигнахме след така едногодишен размисъл. И тяхното обсъждане всъщност би могло да ни посочи на къде искаме или не искаме да вървим. Че свободата на мисълта е в критическото мислене, че отговорността е по-основна от свободата. И че в крайна сметка сега ние не се определяме, не сме задължени да се определяме спрямо предметността. Предметност навсякъде. Имаме достатъчно да оцеляваме, достатъчно да живеем, предостатъчно. И това, което хората имат, всички имаме неща повече, които много често ни вредят. Имаме голяма възможност за свобода на мисълта. И всъщност, как предметността ни е хванала в рамките си, отново, тогава, когато ставаме подвластни на модата, на маркетинга, на марките, когато искаме да притежаваме марки, да се отъждествяваме с някакъв статус, социален и така нататък, тогава затъваме обратно. Същата куха, безлична, груба предметност. Сами заробваме себе си по-лошо, отколкото са били, или поне по същия начин. Когато са били заробени хората, които е трябвало 16 часа на ден да работят,